тук е ламето, се разписва. Ето. Чакай. Дяжи първо ме, Сега да го духаш. Ето го хора, имам подпис, ето може да го покажа. Навъртай по-бален. Чакайте хора. Вие как го снима? Чакай човека, бе. Ето ни хора, ето имаме тук. Ето, subscribe and like. Има още един. Спуги! Не, аги! Спуги де, молята! Стига де! Аги де! Остави ма помощ! Ай сега де! Тео, научи да тренираш бокс и че можеш. Тренирай бокс! Тямпи! Ето го Божито! Еге, там всичките разписват. Чакаме ги. Чакаме да донесат лищенца. Да. Ела ме погледни към... Не, той! Това е видео. Нали? Да. Ти на кой? Вече. Аз ти си. На кой е? Аз не Дай си. го на едно. Добре. На кой е? Не, пацо. Сега чакаме да донесат лищета. Да ни се подпишат. Да, подпис на топката! Мама, дай топката, бързо ми се разпише на топката. И някой дай на чучки Иван телефона да ти направи клип. Какво става? Ще разпиши ми се. Първо мене. Ето разписвахме се. Това. Давай още един път. Хой, това ще е клипа. Майстор. Чао, абонирайте се.